Искам да ви представя Студио Диджей Иванко град Баня. Thank you.
Oh,
casa. Cari popoli, fischi, cresci, Lisa, devo che la sua sorgenica, non liberiate con chi siamo. Piazza.
прости. Много ти личи. И не си да си жест. В тяло ти сест. Тебе всичко малко бъде. Топ, топ, топ. Винни е топ. Само си е ти топ. Топ, си е ти топ. Топ, стара ти топ. Топ, винни е топ. Топ, ръката ти топ. Топ, само си топ. Топ, само. Thank you.
но бъде Васко Звезяно за Анатолий да продължава. Поздрави да служат специално за Англия. Не искам богатство, нито тъга. Богатството ти си и нашите деца. Обичам из цялата си душа. И така, отново продължаваме лични поздрави за бате Васко и за неговата преграда рожденничка. И за неговата преграда за пръва. За Пани да продължава. По-добре да стои пръскани. Не е любов, като всички други. Само ти си ми пола. Аз съм във вегите ти в кръвта. Не знам до края ще тъга. От любов чак боли. Аз не среме да съм ти. Щом плаче това още поздрави от Ладе Васко лично за него песен и за Смъртничка да продължава. И за точката за Ани. Верете. Още поздрави за мъжката, за Веселена и за Ани. Поздрави да слушат лично от най-добрия дядо, за най-добрия мъжки за дядо. И още поздрави от най-добрата рожденичка за Зенчето. Поздрави да дължим специално за Сопот. И отново продължаваме лично с цялата гречка компания на тази сега. Поздрави специално от рожденничката за Тони, за Зенчето специално. И за Василена специално. И още поздрави от рожденничката за Зенци, за Оги и за Асия специално, лично от рожденничката. И после поздрави от Батя Мината Свезяно за Томо Свезяно. Ако не искаш да страдаш любов, за Краси, за Беба, за Марик и за неговата прекрасна женичка Свезяно. Лично от Чорбаджията, от Батя Васко, за всички гости, които са го обажили. Аз остаря
още поздрави от Ани, специално за нейните сватове, за Сопот специално. Живи и здрави до след всички! Още по-то ми пристигам от Васил за неговия зет и за сестричката специално. Всеки се тебе обръща глава и да не зная куда ще решиш, своето поискаш да ме замениш. Хайде излез и щастлива бъди с мен. И отново продължаваме за всички танцуващи двойки на танцинга и за най-добрите сватове за Сопот специално. Специално за сватовете и за тримата братя. За Точко, за Тони и за Марианчо. Поздравите звучат от най-добрата майка за нейните синове и за най-добрите сватове да продължава. Съдбата си и знай, че Бог не ми забравя никога. Още поздрави пристигат от рожденичката специално за Зетчето и за нейната принцеса специално за Василена. И аз и ти, живота много сме се мъчили, но знам, че няма.
И така, от Оги и от Азия, за най-голямата юбилярка Светлян Нова. Най-красивата жена, най-добрата жена. От ЕСМА специално за най-добрата жена. Най-добрата. За най-добрата жена специално. Бог да я благослови. Yeah.
Let's go.
България. Поздравите звучат от свекървата за светичката, за Вазелена. Ще така на барабани.
Айде, сега продължаваме и още поздрави за Тошко. Аз съм твой любим екичек. Айде, продължаваме за Тошко специално. От град Сопот. Thank you.
поздравим за свата, за вината, за най-големия джамбас. Да 100% да го снимам.
Ванко. Hajde, Vane Kristo, ti si! Ja sam je patrone! Čak, čak! Vane Kristo, tako mi kazate građeru za vas, tajeganskata, i na vas je vas. Защо не ставате играя? Много са сгръзвали. Хайде да продължаме за най-големият за вас специално. Продолжение следует...
имате да обикаляте да продължава Антони. Специални поздрави за гостите от Ихтиман. Да се знае.
И така, присъединяйте да поздрави от... От Англия. От дядо Анатолий. Шампионът.